Здравейте, любители овощаря! Днес е 29 септември 2024 година. Искам да ви покажа една присадка, която е отхвърлена от много овощари, професионалисти, а тя е круша върху ябълка. В случая имаме попска круша върху ябълка тип златна превъзходна. Виждаме плодовите. Ето го цялото дърво. Трета година. Първо плододаване. Тук имаме 5 плода. Тук имаме 6. Виждаме големината, никак не е малка. Тук още 5. На тази имаме две круши, които са много едри. И тук е една много голяма. Умишлено съм ги оставил толкова, за да видим как растат плодовете при различно количество на всеки клон. Ето е ябълката. Тип златна превъзходна. С сравнително едри плодове. Предвид количеството, които са оставени. Целта на това видео е да ви подканя да пробвате различни неща, защото понякога водят до много добри резултати. Както в случая и хората, които казваха, че нищо няма да излезе. Ето ги присадките. 3 на брой. Здраве, хубави. Това е старо дърво с много силни корени и даде големи плодове. Даже крушите са по-големи от ябълките. Ето тук съм оставил един дълъг прав клон за проба, който би трябвало целият да бъде в плодни клончета за следващата година, но ще видим. Има време. Ето част от присадката на круша. Тези всички пъпки. Какво ще се получи? Това е от мен. Изпробвайте всичко, което смятате, че може да бъде интересно и да има резултат. Използвайте всички издънки, за да присаждате върху тях. Те имат много по-силни корени за съдените млади овощни дървчета. Резултатите със сигурност ще бъдат много по-добри.